Добър вечер на зрителите на телевизия Диана. Гост в нашето предизборно студио е водачът на листата на политическа партия Ред, законност, справедливост Александър Атанасов. Добър вечер, господин Атанасов. Говорихме с вас за това преди да се включим, че вашата кампания е много динамична, много атрактивна. Поне на всички, които я наблюдават, изглежда такава. Това ли беше вашата идея още от самото начало? Или по някакъв естествен път се получиха нещата така? Аз се радвам за тази оценка, въпреки че аз съм изключително ден човек и почна ли нещо го правя от начало до край. И няма спиране. Въпросът е, че на мен не ми се струва динамично и имам чувството, че това, което правя, не достига до хората. Не съм доволен от резултатите, които постигам по никакъв начин и мисля, че трябва да утроя усилията, които полагаме, с цел наистина да се получи нещо, което мисля, че дължиме на гражданите на Ямбол и областта, да се покаже, че има възможност за друго решаване на въпросите и тя минава през идеята на РДС за нова конституция с оглед да се прекратят тези безобразия, които възпроизвеждат този корумпиран и деградирал политически модел. Макар че нали, това всичкото, което го казвам, може да се пак изтълкува като едва ли не е политически слоган. Не е слоган, това е реална цел, която явно ние мислихме, че ще стане по-бързо, но трябва явно да се работи, докато хората наистина разберат, че изборите означават избор. Да се направи избор между съществуващите партии и кандидати. Много хора не си дават сметка, че думата избори означава да избереш. Да избереш между това, което се предлага и това, което идеите и да решат кой е редно да представлява от името на Ямболска област, 31 избирателен район, хората в Народното събрание и да стане народен представител. Много от кандидатите, вие може би аз съвсем вече го ударих конкретно, така е без въпроси и ви изключих, но все пак само да довърша относно динамичността на кампанията. Планирали сме много нови инициативи, дано, наистина надявам се нещо да трепне в душите и сърцата на хората. Сега започвам. Първо, вие сте много критичен, явно и като човек сте такъв. Второ, искам да ви кажа, че някои ваши инициативи са вече много популярни и са интересни, определено. Тази с знамената, с кутията за корупция. Освен това, вашия изказ е много атрактивен. Вие назовавате имена и факти по един много интересен начин и вярвайте ми, това не се случва в така останалите щабове, макар че ситуацията е такава предизборна. По отношение на това, какво искате ямболи да видят от вас? На мен ми харесва лично факта, че имате амбиция наистина да покажете в една добра светлина на хората, така че да могат те да изберат. Защото избор означава през всичко възможности. Да има достатъчно предлагане и хората да знаят какво избират. Да. Според мен аз оценки не е нужно нито да си давам. Хората ще ми я дадат на 12 май с повече бюлетини с номер 17 или по-малко. То е ясно. Така че тази кандидатска болест, която взема кандидатите за кметове, за нещо, тя им личи по очите. Най-безумните хората, които върват по централната улица, имат най-безумно излъчване, изцъклен поглед и са напълно обезумяли. Това със сигурност е кандидат за народен представител или нещо от този род. Искате ли да направим такъв експеримент? Аз мисля, че до сега много рядко бъркам кой е кандидат за нещо. Просто кандидатите, това е болест, която е много тежка, много страшна и хора, които не са подготвени, се разболяват много тежко и съответно лечението не е лесно. Това може да ви звучи като шега, но наистина има пълно самозабравяне, надценяване на собствените възможности и съответно така, нали, понеже вече някои хора сигурно си мислят, че и 90% вече от хората ги харесват и едва ли не няма човек, дето да не ги харесва. Това далеч не е така и аз се надявам да не страдам от тази болест. Вие го наблюдавате това нещо, така ли виждате? Наблюдавам го и аз отдавна не се занимавам от днес с политика. Казвам ви, че когато и на местни избори, и на парламентарни, когато върва или трябва да видим, да оценим конкуренцията, съм ги познавал по погледа, без да съм ги виждал повече хората преди това.
обезумяли и напълно изтрещяли, така да се каже. Властта явно е нещо много примамливо, но ще ме извините за въпроса, защо смятате, че вие, примерно, не сте така хванали от тая болест? Защо тя ви е подминала според вас? Аз не мога съвсем да се изолирам от ситуацията, защото влагам 100% от себе си. Дет се вика, връй кипа в това нещо и малко или много и аз съм болен. Дано не излезе така. Надявам се силно, че все пак това, което правим, инициативата, която все пак много граждани подкрепиха и почнаха наистина да идват така с желание, вече наложи се като... Успяхте ли за знамената, на които пише нова конституция, да спасим България. Моята идея беше всеки, който вземе такова знаме, естествено ние ги предоставяме на нашите членове и застъпници, но на всеки, който вземе другите много хора, които взеха такива знамена, вече сами идват, обаждат се, споделят с нас и искат още с техните приятели, което мен така ме прави оптимист, че все пак нашите идеи не са лабораторни, както и се правят на парламента на жълтите павета в София. И тук идват и някой казва някаква политическа теза, която няма нищо общо с действителността, както и за много други работи и сектори, разбира се. Най-общо, така като обзор на това, което ме питахте, доколкото разбрах, че правим някакъв обзор на кампанията, мисля, че кампания няма и няма как да има, защото партиите се убедиха, че са неприятни на избирателите, по-добре да не се появяват, а и още повече те вече са убедени, че никой не ги слуша. Аз гарантирам, че никой не го слуша, това, което се говори от политиците, не го интересува и няма как да го интересува, защото е ясно, че ще бъдат излъгани. То и аз ако седях отстрани, по принцип никога няма да го гледам на това сериозно, който и да дойде от тези хора да ми говори някакви глупости, защото видяхме, че като дойдат на вас, нищо от това не се изпълнява. И тук идва момента да каже идеята на РЗС. Идеята правителството, това да се заложи в новата конституция, правителството, което се избира, да се избира и с програмата. Когато програмата, освен състава не поименно, а на структурата, кои министерства ще има, да има и програма към нея и когато програмата не се изпълни, да пада и правителството, защото иначе всичко друго е това, което става до този момент. Няма начин, без да е обвързано това, което се обещава с изпълнение, да има резултат. И ние малко по малко се надявам хората да озреят и да разберат, че наистина има политическа сила, която иска това да се случи. Освен, естествено, и това, което предлагаме, пълното безобразие, 240 депутата, които реално, мисля, че и аз, който все пак следа политиката, повече от 40 не мога да изброя от предишния парламент. Статисти и лобисти. Това е парламента, плюс няколко такива нови звезди, изгряващи звезди, които са зависимост от сцената, която ни разиграват, минават или в главна роля, т.е. управляват, или в такава поддържаща роля, която е опозиция. И театър е пълен. И затова хората, така иначе, никога не се интересуват и затова и няма кампания, защото колкото и да са скъсали с действителността, старите партии и знаят, че са мразени. Мразени са както те, така и техните представители. Два пъти казвате, че няма кампания. Аз абсолютно резонно мога да ви питам, след като няма кампания, вие какво правите в крайна сметка? Искате да кажете, че другите нямат толкова активна кампания, пък вашата на Политическа партия РЗС. Тоест, така, в самия ваш изказ търся да намеря. Аз цитирам ваши, тук наблюдавам дискусии между вас, колеги и вас, имаше една дискусия. Наистина, спрямо други години, кампанията е унила, бяла. И тук не случайно се прокрадва една група от БСП, която набива идеята на хората, че ще има избори ноември. Това няма да се случи. Правителството ще бъде съставено още след тези избори и нови избори в бъдеще няма да има. Това естествено обслужва групичката около Първанов и други, които искат естествено да потопат Станишев и да го фанат за краката надолу. Така че има вътрешно-партийни поръчки, които са за да може дадена клика, тези, които са доказано корумпирани, Руменов, или не доказано, да не казвам думата, доказано такива, които има основателни съмнения, винаги са спрягани за корупция, като Руменов, Чаров. Тези хора знаят, че сега има единствения шанс да попречат
колегите си да изкарат добър резултат. И то се наблюдава на много места това, така че аз съм убеден, че БСП ще има трагичен резултат. Защото през този трагичен резултат минава и запазването на влиянието на тези господа, които са натрупали милиарди от тяхната престъпна дейност в разни сметки и така нататък.